е на животните кучета. Вдигна. То византийски лагер празен. Не е проблем, сега ще го правим. Всего 36 за това меч. Не случайно. Ужас. Не случайно вдигнах едно. Строителни найци. Може би това ще ми даде възможност. Не мога построя казармата. Всъщност я да видим. Кога отигна на макс. Не. Весело. За момента нека освободим византийския лагер.
Приключиха и тия. Начин да трупаш опит. Предните конунги, битките бяха много далече от тия. Единичката бяха приятни, но заради пъвността на героите нямаше толкова маневриране. Докато тук всичко изпипълно прекрасно. Смело мога да твърдя, броейки дори тройката, която според мен не е добра игра, че това е играта Конунг с най-добри битки до сега. В единицата са изключително бавно ходещи герои, по-малко маневреност, но балансирани. В двойката са изключително си слаб рано и си изключително силен късно. Говорим, че в началото до 10 лео не мога влезеш в битка. Едва ли не. И чудовищата много силни. В тази са идеални спрямо другите, а в тройката като цяло са много бавни, много мисове, супер много глупости. Така че определено най-доволен съм от 2,5 до сега, като битки. Като история има да се види още малко. Ако Eitou Lager преключи цялата история, съжалявам, е малко. Аз това чувствам, че се случи. Дано греша. Дано пещерата води от другия край до нещо сериозно. Иначе ще ми стане тъпичко.
по инерция кликам два пъти. Осъзнали се в тази игра, че няма смисъл от бавното ходене. Макар че не е съвсем така.